Героинята Бет от книгата едно малко нещо се измъчва, защото се чувства като фокови. От една страна родителите искат да знаят всичко и което не им харесва, просто е пълна забрана за нея. Те я ограничават за всяко нещо и като един тинейджер тя се противопоставя. Това захранва в нея идеята, че трябва да избяга от дома си и да отиде на място, на което да се чувства свободна. Кого ли обаче ще срещне в непознатия свят? Добро намерени ли са всички към нея и дали няма да съжалява за това, което е направила? Книгата е Едно малко нещо от Ерин Лот е тинейджърски роман, който ще ви завладее с това, че е изпълнен с младежки дух за търсене на свободата и щастието на всяка цена.